The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Имате ли гаджета? Не. Ти? Не. Добре, ма представете си, че имате. Нали така? Как си представяш ти най-романтичната среща? Асаде? Ами, не знам. Е, нещо цветя, пикник, ресторант. Не би се занимавала с аз го посетя. Не ти се занимава с момчета, изобщо. Не. Добре, ами ти? Ми аз така, то... Викаш, смотани. Абе, да. Мога да си харесвам някой да се занимавам, да. Но не. Значи, ситуейшншип, така ли да разбирам? Да. Добре, сега представи си, слушаш ли? Слушам. Много внимателно. Да. Значи, сега сме на парти, нали? Тримата сме отишли на парти. Така. Окей, значи сега се танцуваме. Танцуваме си леко, айде да е така ли? Оп, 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 така танцуваме си леко. И сега виждаме си човеше шипът и ето там. Значи този само ти симва съобщенията и не ти отговаря. Как ще го погледнеш? Ми не знам, ще го погледнеш, ще му се усмихна и чао. Представи си, че отиваш на най-романтичната среща в живота ти. Как си я представяш? Някъде на морето. Mm-hmm. Просто сме седнали на едни шезлонги и mm-hmm. да си говорим. Е, това е, значи без някакви лъскави бляскави да, глупости. Да. Ех, значи взимайте се и поука. Момичетата не искат някакви лъскави глупости, ами така емоционално да се развие цялото нещо, да. Не е така? Да. Как си представяш, примерно, перфектната среща с твоят приятел? Ми, да излеземе някъде и... да, там... Да ти купи пържени картофи? Може. А това ли е пътя към твоето сърце? Пържени картофи? Може да се каже. Как си представяш перфектната среща? Ми, на вечеря, да няма никой около нас, да има цигуари и така. Ама някакси на скъп ресторант ли? На скъп, разбира се, на скъп. Сега лятото идва, нали така? Да. Така, имаш планове или нямаш? Пътуване до Италия, участие в състезания, различни неща, ангажименти. Състезание, добре. А така, подготвиш ли се вече за плажа, за морето? Винаги съм готов, по всяко време. Въпроси за лятото и за морето, което са само хубави теми. Мерси, ама... Добре, море или планина? Аз мога да вървя с вас, няма проблеми. Няма нужда, море. Няма нужда, обаче каза море. Добре. Кое предпочитате, море или планина? Море, море. А? Море. Море, добре. Имате ли планове за лятото? No speaking English? Parle au français? Не. Да! Тук като контролата, дето уж такова. Добре, имаш ли планове за лятото? Изглеждаш като не. Човек, който си планира нещата. Ами, не изобщо. Никакви планове? Не, никакви. А сега за почивните дни? Не. Въпросът на ЕОН. Здравейте, приятели! Въпросът този месец на ЕОН е част от кой екшен филм на CineStar е сниман в България. Отговорите ви чакаме в Instagram профила на Viva.com. Отидете да коментирате. Your Voice. Your Voice с Дени.